Порталът е отворен. Ние с теб вече сме далеч един от друг, но нашите души останаха свързани. Те все още са близки. Все едно между мен и теб има невидима връзка, невидима врата, която е отворена само за нас двамата. Аз усещам теб, а ти усещаш мен. Веднъж твоята душа каза на моята: когато видиш в небето ярка звезда, знай, че мисля за теб. Когато видиш слънчев лъч, знай, че ти изпращам цялата си любов и топлина. И когато видиш в небето дъга, знай, че мечтая душите и телата ни да са отново заедно. Веднъж моята душа попита твоята: ще те види ли някога пак? А твоята душа отговори: да, ние сме свързани и винаги ще бъдем. Аз ще живея с теб в спомените ти и всяка нощ ще идвам в сънищата ти, за да сме заедно, защото те обичам. И някой ден, в този или в следващ живот, душите ни и телата ни отново ще са заедно, защото много те обичам.